Да, това е катастрофа! Бобърът Хенри е покрил цялата джунгла с много опасно вещество. Той избухва, като се полее с вода. Дъждовният сезон започва след месец. Джунглата ще се оголи. Ти какво си позволяваш, бро? Наго ли ме обиждаш? За да спасят света, героите на джунглата тръгват на около светско приключение. Нямаме време! Да вървим! Да вървим натам. Доста ясна следа, нали така? Не пийте от езерото! Не може да пийнете и капчета! Мигел е много жаден. За да откриете противоотровата, вие трябва да отидете на едно от най-страшните места на света. Страшно ли? Стига де! Мърдайте! Хората работят тук! Чакаме вече от един час! Тук май всички са доста нервни. Героите на джунглата се завръщат. С още повече кунг-фу. И аз знам кунг-фу, панда! Още повече банани. Мигел иска банан! Вуаля! Замръзени банани. Най-доброто за момент. Няма защо, Мигел. И още повече смях. Всеки план има проблеми. Ще разбие! Различни пречки. Внимавайте! Ще се плъснем! На нас ни пречат само те. Героите на джунглата. Героите на джунглата 2. Около света. Стойте! Стойте на място! Лошо! Ако продължат да крещят, ще предизвикат лавина. Ей, момчета! Спрете да крещите! Опа! Да не крещете! От 29 март в кината. От Профилмс.